Най-напред ще ви прочета 16-ти псалм. Пази ме, Боже, защото на Тебе уповавам. Казах на Господа, Ти си Господ мой, вън от Теб няма добро за мен. Светиите на земята и в избраните, в тях е цялото ми благоволение. Скърбите на онези, които заменят Ехова с друг Бог, ще се умножат. Аз не искам да принеса техните възлияния от кръв, нито ще произнеса с устните си имената на боговете им. Господ е делът на наследството ми и на чашата ми. Ти поддържаш това, което ми се е паднало. За мен делът падна на приятни места, да получих прекрасно наследство. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Също и през нощта ме учи сърцето ми. Винаги слагам Господа пред себе си, понеже Той е отясно ми, аз няма да се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и се развесели душата ми. Още и пътя ми ще пребивава в увереност, защото няма да оставиш душата ми в преизподнята. Нито ще допуснеш човека, в когото си благоволил да види изтление. Ще ми изявиш пътя на живота, пред Твоето присъствие има пълнота от радост, отясно на Теб, винаги веселие. Ще чуем и още един отказ от книгата Псалми, който идва от 103-я псалм. Ще чуем 1 до 13 стих. Благославяй душо моя Господа и всичко, което е вътре в мен, нека хвали святото му име. Благославяй душо моя Господа и не забравяй нито едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Господ извършил правда и правосъдие за всички обнетявани. Направи Моисей да познае пътищата му и израелтяните делата му. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Няма да изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпвал с нас според греховете ни, нито ни е въздал според беззаконието ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма е милостта му към онези, които се боят от него. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали децата си, така Господ жали онези, които се боят от него. Амин. Нека чуем сега и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден. Събота, 21 ноември. Казвал съм и съм правил много неща, с които не се гордея. Когато се замисля за тях, ми се иска да се върна назад и да ги предотвратя. Но не мога да се върна назад. Не мога да върна назад обидните думи и постъпките. Не мога да очаквам прошка от хората, които съм наранил. Мога да реша да се променя. Когато чета Псалм 103, си представям Давид, който страда от собствените си прегрешения. Думите на Псалма внушават, че той осъзнава какво е извършил, но намира утеха в увереността, че Бог отдалечава престъпленията ни, колкото изток стои от запад. Това ми харесва. За Бога престъпленията ни са отдалечени, нас колкото противоположните посоки на света. Когато се тревожим за миналите си грешки, не бива да ставаме техни роби. Вместо да живеем в страх и тревога, нека се обърнем към Божията любов и милост. Боже, благодарим Ти за безкрайното Ти търпение и простителност. Помогни ни да прощаваме на хората, както Ти прощаваш на нас. Амин. А мисълта за деня е, независимо от миналото ми, Бог е милостив към мен. Нека да се помолим. Господи, ни Ти благодарим за това, че когато бяхме далеч от Теб, Ти ни намери призовани и ни направи свои синове и дъщери. Да, Ти отдалечаваш от нас нашите престъпления, но желаеш да живеем според обновата на сърцето, а не да следваме старите си пътища. Затова Те молим, дай ни сили, за да продължим по този път, по който Ти ни водиш, без да се отклоняваме нито надясно, нито наляво, без да продължаваме да вършим старите си прегрешения, без да се опитваме да извиняваме нашите собствени грешки и онова, което правим, с което се отдалечаваме от Теб или да оскърбяваме. Помогни ни да бъдем чувствителни към греха в собствения си живот и ни дай сили да се отклоняваме от него и да го превъзмогваме. Молим се за всички, които са болни, за страдащите, за нуждаещите се, за тези, които се нуждаят наистина от нашата помощ. Господи, отвори сърцата ни и ни покажи пътища, които можем да тръгнем, за да направим техния живот по-лек. Оставаме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички ни. Амин.